Въвеждането на тол системата се отложи с краен срок 1 март 2020 година, но е възможно тя да стартира и по-рано. Условието е държавата и превозвачите да се разберат помежду си за размера на тол таксите. Това обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството, госпожа Петя Аврамова. Как ще се постигне това съгласие между двете страни? За това ще говорим сега в студиото с нашия гост, господин Явор Пантелеев, председател на Националното сдружение на българските спедитори. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Компромисно решение, господин Пантелеев, да се пусне един тестови период през август, в който всички да могат да проследят своите разходи по тарифа, която вие все още не сте уточнили. Какво е предложението на регионалното министерство за тариф? Откъде започнаха преговорите и какво пък е вашето виждане? Във всички случаи отлагането на тол системата за 1 март е по-добро от въвеждането и на 16 август. Тъй като за нас е изключително важно ние да можем да планираме тези допълнителни разходи, които ще се появат в транспортната верига. Иначе, първоначално през 2015 година четохме един доклад на Световната банка, в който бяха заложени разходи от средно 20 стотинки на километър за всички екологични класове камиони и всички видове теглови граници на камионите. Бяха разгледани в този доклад на Световната банка и сценарии с 20% по-ниски такси и 20% по-високи такси. Въз основа на този сценарий, реално българската държава е взела решение за изграждане на такава тол система. И ние затова бяхме твърде много озадачени, когато видяхме тази годишното първоначално предложение. Най-често разпространените камиони в България, именно Евро 3 и Евро 4, 40 тонни превозни средства, с които най-често се превозват продуктите в България, стоките. Те трябва да плащат 78,6 стотинки на километър, на изминат километър, по почти всички пътища извън населените места в България. Това е доста висока тарифа. Това беше изключително висока тарифа и ние в тази връзка започнахме да адресираме Министерството на регионалното развитие. Също така и проведохме пресконференция на тази тема, така че да алармираме, че това шоково поскъпване, което по наши сметки щеше да се отрази с около 50% върху цената на транспортната услуга. Говорим за 50% поскъпване на цената на транспортната услуга. От раз, от 16 август, че това нещо българската икономика не може да го понесе. Тук не говорим само за транспортни фирми, не говорим само за спедитори. Оставете и нас на страна, нали? Ние, че някои от нас ще си заминат, ще фалират, други може би ще имат някакъв резерв да издържат няколко месеца. Тук говорим за това, че това са такси, които си ги представете, че са като данъци. Тези такси или данъци, както искате ги наричите, те трябва да бъдат платени в крайна сметка от крайния потребител на услугата. Тоест, ако само аз фирма, наемам ви вас да ми превозите стоката, тя изведнъж от 16 август би трябвало да скочи с 50% според това предложение, което вие казахте в началото. 50% транспортния разход. Да, да. Ако транспортните разходи в себестойността на стоката са ви 10%, това означава, че в магазина тази стока след това трябва да струва минимум 5% отгоре. Да не говорим за това, че всъщност в тази стока, за да се произведе, има транспорт на суровини за нейното производство. Там също ще има увеличение, т.е. получава си един такъв ефект на наслагването, който ние така не сме изчислявали в детайли, но това беше първоначалното предложение на регионалното министерство. Добре, ясно, че 78 стотинки на километър българската икономика не може да си го позволи. Не само транспортния бизнес, говорим за цялата икономика у нас. Какво вие като предложение изкарахте като насреща срещу регионалното министерство? Ние се запознахме с модела на таксуване за използване на пътната мрежа в Германия и предложихме на регионалното министерство да използваме немския модел, който отчита както тежест на превозното средство, т.е. доколко то поврежда пътната мрежа,
отчита шумност на превозното средство, нещо за което тук в България твърде малко говорим, а отчита също така и екологичност на превозното средство. Тоест тия три компоненти там са заложени, мисля, че има и четвърта компонента, но тази система в Германия предложихме просто да я вземем едно към едно, след това да видим колко е размера на брутния вътрешен продукт на глава от населението в Германия, колко е размера на брутния вътрешен продукт на глава от населението в България. Установихме, че размера по прогнозни данни, разликата е 5,5 пъти, т.е. в Германия примерно е 36-7 хиляди евро, в България около 6400 евро, ако не ме лъже паметта. 5,5 пъти е разликата и в тази връзка предложихме в България средната цена за изминат километър за ползване на пътната мрежа да бъде в размер на 6,5 стотинки. Ама веднага ще ви, според мен ще ви отговоря, че ви контратакува. Да, ама в Германия всички пътища са в много добро и отлично състояние. В България ние именно затова въвеждаме тол системата, за да ги преведем в това съответствие, както е в Европейския съюз. И да, много прекрасно, нали, но тогава пък ние можем да дадем контраргумента. Дайте първо да ги приведем в това съответствие, пък след това да плащаме за тях. Нали, ако тръгнем да спорим на тази тема, спора ще бъде безкраен, безконечен, а ние реално искаме да има тол система. Ние не сме против нея, просто искаме тя да бъде въведена плавно. Добре. Тоест в момента, ако един камион е плащал винетна такса годишна, 1370 лева, пак казвам, не ме в момента връзвайте за тази цифра. Примерно, тя може казано, да бъде проверена. Но там варират някъде сумата, да. Така е. И той минава по, да речем, 10 000 км на месец, за да ползва пътната мрежа срещу тези 1300-400 лева. Това означава, че той плаща под стотинка в момента за използването на пътищата в България. Сами разбирате, че ако сравним това дори с тези 6,5 стотинки, ние в момента говорим за неколкократно поскъпване на разхода за използване на пътна мрежа. Което неколкократно поскъпване трябва да бъде платено от потребителите на транспортни услуги, това са производителите, търговците на стоки, които съответно това поскъпване ще го калкулират в цената на своите стоки. Добре. И затова казваме, нека лека по лека да тръгнаме. Примерно сега да тръгнем от тия 6,5 стотинки. До година те да станат 8,5, 9, 10. После да скочат пак с 10-15%. И така да стигнем плавно до този размер на пътни такси, който регионалното министерство иска да събира. 20 стотинки на километър. Да, в момента се говори за такава цена. Чуват се и някакви други мнения, по-ниски, по-високи. И същевременно искаме този разговор, който водим в момента с държавата, да го приключиме до успешен край за всички страни, максимално бързо. Така че, когато фирмите правят своето финансово планиране за следващата година, 2020, те да могат успешно да се справят с тази задача. А имайте в предвид, че повечето фирми правят своите бюджети. Така както държавата има свой бюджет, така и всяка една стопанска организация също има свой бюджет. Повечето стопански организации, предприятия, фирми, търговци, те също планират през септември месец за това какви разходи ще имат за до година. И те, ако в момента не знаят колко ще плащат за пътна такса, съответно или ще заделят повече пари за тази пътна такса, които пари ще ги включат в себестойността на своите услуги, или ще заделят по-малко, съответно ще натрупат загуби. И двата сценария не са добри. Един сценарий не е добър за потребителя, другия сценарий не е добър за производителя или търговеца. Наясно ли сте при тези разговори, които водите с държавата, как ще бъдат разпределени парите от тол таксите? Доколкото разбрахме, са правени някакви изчисления в тази насока, които изчисления един момента не сме видели. Поне аз лично не съм ги видел. Бихме искали да видим тези изчисления, така чисто от интерес, за да се запознаем с това, какви са плановете на държавата. Сега чуваме, че се строи магистрала Хемус. За там вече има предвидени пари. Да, има предвидени пари, да. Чуваме, че ще се строят някакви други пътища.
чуваме, че се ремонтират някакви пътища. Хубаво би било държавата да каже, ние имаме план да рехабилитираме този път, да му направим основен ремонт, това ще струва 150 милиона лева. Имаме план да построим нов път, който да свърже град Русе с през Стара планина, с Стара Загора, да построим тунел през Стара планина, за това нещо са ни нужни такива пари. И цялото това нещо някакси да се получи като стратегия за това как България иска да развива своята инфраструктура. Вероятно регионалното министерство има такава стратегия. Аз лично до момента не съм успял да се запозная с нея. Поискайте, мисля, че не е чак пък толкова трудно да ви запознаят с плановете на едно министерство за следващите няколко години, защото ние не може да от ден за ден да се движим и да събираме тези пари, без да знаем за какво ще ги инвестираме. Мисля, че могат да ви отговорят в кратки срокове за това. Питали сме за тези конкретни цифри. Може би разговорите, които водиме с тях, понякога се разводняват на различни тематики. И може би тази тема останала така по-взаден план, но се надявам да получим такава информация. Защо? Защото е важно тези тол такси, които се събират, да бъдат харчени за пътища. Да, така беше обявено. Беше обещано, така когато беше обявено. Се въвеждаха акцизите или се променяше размера им, акцизите от горива да се насочват към изграждане на пътища, в крайна сметка акцизите от горива постъпват в централния бюджет и после се преразпределят въз основа на критерии на финансовото министерство. Да ви попитам, има ли пътища, които ще бъдат изключени от националната тол система, така че, да кажем, превозвачи, които между по-малки населени места се движат, да не плащат? Защото, да кажем, и пътищата не са в добро състояние. По данни на регионалното министерство, пътната мрежа на България е около 20 000 км. През пролетта тази година предложиха 10 500 км приблизително да бъдат заплатени, след което в момента предложението им е за около 6 500 или 800 км. Това, което ние препоръчахме на държавата да направи, е да обложи единствено транзитните пътища, пътищата, които са протежение на европейски транзитен коридор, така че реално те да бъдат платени и за вътрешни превози, и за международни превози, и за транзитни превози, всички превози, които използват тези транзитни коридори, да заплащат. Тъй като една от целите на въвеждането на такива тол системи, така сме го видели в Унгария, че се е случило, така сме го видели в Германия, че се е случило, е не да поскъпваш стойността на вътрешния превоз, а да оскъпяваш тези, които транзитно преминават през държавата. Да, защото държавата те преминават и после не заплащат, да, ако са разрушили нещо от пътя, примерно. Точно така, да. А другите превозни средства, те реално спомагат за това икономиката да е по-силна и съответно незаплащането за тези, за ползването на тези пътища също спомага за това цената на продуктите в магазините да бъде по-ниска. Да ми кажете, примерно за електронните винетки, те стартираха с фалстарт. Към днешна дата какво е вашето мнение? Работи ли добре системата? Аз като потребител, имайки автомобил, който карам, който управлявам всеки ден, мога да кажа, че тази система в момента работи така, както я виждам. Виждам, че има хора, които по улицата спират колите, налагат глоби. Дори имахме един случай, наше превозно средство. Колега бяха объркали една буква в регистрационния номер и беше глобен шофьора на това превозно средство, което е нормално, грешката е наша. Да. Така че вероятно тази система за момента функционира добре. Не мога да бъда така компетентен по тази тема, доколко тя действително функционира добре, тъй като не съм нито служител на Агенция Пътна инфраструктура, нито на Националното тол управление. И не знам доколко всички тези камери, които ги виждаме монтирани на едни автомобили, на които пише BG Toll с едни сини такива, не знам доколко те работят. Забелязвал съм, че до тях хората седат с едни такива като таблети или телефони, не знам кой, и с тях номера, нещо работят. Да, проверят, да, някои номера, сигурно, които Не знам тия камери дали функционират още, нали, но явно държавата сподели така, че отчита
повишени постъпления от винетни такси, което е похвално, за което ги поздравяваме. Отчита също подобрен контрол върху събираемостта от винетни такси и върху глобяването на тези, които нямат винетна такса заплатена. Така че явно тази система е по-добра от тази старата с стикерите. С стикерите, да. Но също така, не искам да навлизам в момента в детайли, също така виждаме и доста възможности тя да бъде подобрена. Например, вчера влизах в Калотина, през Калотина пътувах от Сърбия към България и там имаше доста хора, които си закупуваха такива винетки. Вероятно, може тия хора да не се струпват там. Това е въпрос на организация, както се казва. Първо, да. Много неща трябва да се проверяват и в тол системата, и в електронните винетки. Благодаря ви за тези уточняващи подробности. Ще очакваме да видим какво ще се разберат превозвачите и държавата. Гост във втората част на темите, Явор Пантелеев, председател на Националното сдружение на българските спедитори. С този разговор завършваме за днес. До чуване и довиждане до следващата седмица.